Здравейте отново! Тази сутрин продължава. Съветът за тристранно сътрудничество разгледа законопроекта за държавния бюджет за следващата година и на Здравната каса, включително и на НОИ. С проекта на бюджета на общественото осигуряване се предвижда актуализация на пенсиите с 6,7% през юли и запазване на майчинството, минималното обезщетение за безработица и правилата за болничен. Сега в следващите няколко графики пък ще ви покажем и допълнителна информация за това, което предвижда бюджет 2020. А именно, финансовата рамка за до година предвижда и ръст на доходите. Виждате прогнозата за размера на средната работна заплата 1500 лева през 2020-2021 година. А това пък е прогнозата на Министерството на финансите за минималната работна заплата, която до година ще достигне 610 лева. Бизнесът отново каза, че не е съгласен с повишаването на минималната работна заплата, но за плюсовете и за минусите сега ще разговаряме заедно с следващите ни събеседници. А това са Димитър Бранков, който е заместник-председател на Българската стопанска камера, и Любослав Костов от КНСБ. Здравейте на дамата. Добро утро. Как може да определим бюджета за следващата година и това, което сте разгледали вчера? С една дума, консервативен бюджет, който има своите достоинства, несъмнено. Ние сме ги отразили в нашето становище, което вчера предоставихме, но има и редица притеснителни неща от гледна точка на изповядваната данъчна система, от гледна точка на намаляващата преразпределителна роля на държавата като процент от БВП. Казано с други думи, държавата ще харчи по-малко пари през следващите години като дял от брутния вътрешен продукт, което ние считаме за грешно в условията на забавяща се икономика и в условията на необходимост от това да се стимулира вътрешното потребление по някакъв начин. Разбира се, допълнителните доходи, които са предоставени в размер на малко над 950 милиона лева за ръст на заплатите на педагогическия персонал и на бюджетните сфери, е нещо положително, което ние оценяваме, но не може да кажем към момента дали те ще бъдат достатъчни, защото имаме 10% ръст на разходите за персонал, но това не означава разходи за работни заплати. В крайна сметка, колко пари ще получат тези хора, които работят на терен, здравните служители, хората в социалните домове, в културните институти, ще стане ясно чак следващата година, като излезне постановлението и видим как се изпълняват тези пари, как се разпределят в така наречените единни разходни стандарти. Вие казвате, че са предвидени пари, които да са за хората, но не ясно дали ще отидат точно за заплати или за нещо друго. Надяваме се да отидат и защото това, което показваме сега и за минималната и за средната работна заплата, ще го коментираме, но повече че пари се дават на бюджетния сектор отново 10% и повече пари за образованието. Това като плюс ли го определяте и вие? Специално за образованието, да. Ние изразихме подкрепа обща на бюджета, най-вече заради подхода да балансиран бюджет, включително средносрочната прогноза за следващите 3 години. Се предвижда един подход, балансиран, разумен бих казал. И тук бих обвързал този подход с намерението, обявено, знаете, още преди година, година и повече, за влизане в ERM2. Това е, ако трябва да се фокусираме върху най-важното, което трябва да се случи и за българската икономика, и за обществото като цяло, като краткосрочна перспектива, това е осигуряване на всички предпоставки, за да може страната ни да влезе в този механизъм. А все още не сме ли готови, нали? Уж бяхме готови за влизането и в така наречената чакалня за еврозоната, до която все още не сме стигнали. Всъщност тези критерии, те се отнасят за след влизането в чакалнята. Говоря за четирите маастрихтски критерии. Иначе сте прав, ние фактически си поставихме сами предварителни условия, които очевидно са били одобрени от Европейска централна банка, от страните от еврозоната, допълнителни критерии, по които вчера министра на финансите даде информация за напредъка, който е постигнат. Те са в няколко посоки, няма никакво време в момента да ги преповтаряме и мисля, че има информация в медиите. Така че за нас това е най-важното в този бюджет. По отношение на ръста на бюджет, на разходите за заплати в бюджетната сфера, изразихме така скептично становище, тъй като, да речем, в частния сектор компенсацията на нетите лица, всичко това расте с много по-нисък темп и ще изостри допълнително проблемите с дефицита на работната сила. Проблем ли е повишаването на минималната работна заплата? Виждаме, че средната иска да стигне до 1500 лева, което пък означава, че това ще е отново масовата заплата. Знаем. Вижте, което е категорично недостатъчно, ако искаме да договаряме средноевропейските стоености на заплащане. И ако вземем съотношението минимална към средна работна заплата, в момента то е 44%.
за до година е предвидено с предвидения ръст и на средната и на минималната отново да бъде 44. Така че при равни други условия промяната не е на лице от гледна точка на изпреварващ ръст на доходите на населението. И само да кажа за нарастването на заплатите в бюджетните сфери. Пазар на труда е дефицитен. Когато искаме качествена услуга, трябва да заплащаме за нея и повече пари. Той като в частния сектор, когато си купим нещо по-ефтино, той качеството му е по-малко. Така че логиката е същата. Това означава, че вие казвате, може би трябва повече пари да бъдат отделени за това, за да има повече качествени хора в структурата. В съзнанието на българите, като кажем държавен служител, изниква веднага чиновника с чантичката. Обаче истината е, че по-голямата част от хората не са такива. Става въпрос за хора, които работят на терен, хора, които се грижат за възрастни, хора, които се грижат за деца с увреждания, лаборанти, медицински специалисти. Кой казва, че нямаме нужда повече? Тъй като засегнахте темата с медицинските специалисти към здравеопазването, 500 милиона лева повече към здравната каса ще попълни ли огромната дупка в този сектор? Категорично не, и то не заради числото, което споменахте, а заради структурата на разходите, които практически за последните 7, 8 и 10 и повече години се запазват едни и същи. Тоест България харчи много повече като относителен дял в сектора за болнична помощ, за лекарства, за болнична помощ около 50%, за лекарства около 30%. Всички тези нива, тези относителни дялове в европейските държави по-напреднали, са доста по-ниски. И естествено се запазват неефективни структури, начин на източване на здравната каса, ако щете. Всичко това е обществена тайна. Отново, колкото пари да се дадат, проблемът е с контрола и с разходването на тези средства. Точно така. Ако само позволите само едно-две изречения, става дума за нещо, за което браншовите организации, членуващи при нас, конкретно визирам Сдружението на общинските болници, настояват за въвеждането на така речените клинични ръководства, медицински ръководства, с които да определят продукти и той да може да бъде устойностен. Имате коментар по темата? Имам, да. Имаме уверението на министър Ананиев вчера при обсъждането на бюджета на здравната каса, че тези пари ще стигнат до хората, така както са договорени в колективния трудов договор след протеста, който КНСБ организира преди няколко седмици. На второ място, дали има... Или... ще стигнат до заплатите на хората. Имаме това уверение, да. Дали ще се случи на практика, то бюджета е малко сложна процедура и предстои да видим до година как е отчетен. Но това, което искам да дам един конкретен пример. В област Шумен на 18 000 души се пада един кардиолог, а най-голямата причина за смъртност сред българите са сърдечно-съдовите заболявания. Сходна е статистиката за повечето от всички останали областни градове, няма да ги изборявам. Единствено е по-добра картината в София. Така че направете си сами сметката дали имаме нужда от здравни специалисти и от медицински сестри, дали имаме нужда да инвестираме естествено и в тяхната квалификация, и в тяхното заплащане. Какво може да обобщим на финала? Ето министър Горанов, финансовият министър, казва, че липсата на изненади е добрата новина за бюджет 2020 и за вас след така. В голяма степен бих се присъединил към това становище, но отново проблемите остават. Аз тук само се присъединя. Минимална заплата от 610 лева в здравеопазването очевидно е ниска величина. Проблем е, че тя не може да бъде изплатена, не може да бъде достигната, например, в общинското здравеопазване, където имаме случаи, в които санитарка с клас време, сега с новата минимална заплата, ще взима повече от млад лекар, който постъпва на работа. Очевидно, тези диспропорции са въпрос на законодателство, на институции. И това отново ще създаде напрежение в системата. Предвиждахме го. Ако някой, който е по-малко квалифициран, получава повече като стартова заплата, осигурена от този млад лекар, например, в същата болница. Разбира се, ние не можем да дадем еднозначен отговор на бюджет 2020, ако трябва да го обобщим. Има своите хубави страни, има и своите лоши страни. Основните ни критики са в данъчна система и в макрорамката. Позитивите са в повечето приходи за втора поредна година. Нека кажем, че предвидения ръст на икономическия растеж е именно вследствие от политиката по доходите, защото основен двигател е вътрешното търсене, ако го погледнем в структура. Така че това, което прави правителството, е правилно в тази гледна точка. Въпросът е да продължи и за напред. Свикнахме за сравненията. Преди беше пица, после беше така манджа, не постна, но с малко месеце. Вие с какво бихте го приличили под тази линия? Хранителната? По линия на хранителната верига бих казал единственото възможно, което може да си поръчате, като влезете в ресторант с парите, с които разполагате. Много благодаря.